Антоанета Младенова е строителен инженер, но е превърнала своето хоби рисуването в професия. Започва с графики, продължава с анимационни филми, а в последните години изработва авторски картички с рисунки върху коприна. Много ми е приятно, че съм гост на предаването Бащино огнище на телевизия Планета. Моето хоби е рисуване върху коприна, батик и в последствие стана моята професия. От малка рисувам цветя, в началото с пастели и моливи, изучавах ги, в последствие започнах да рисувам върху коприна. Вълнувам се от феерията от цветове, разливането на боите. За мен картичката е едно хубаво послание към любимия човек, едно уважение и едно допълнение към подарък и букет с цветя. Използвам всички цветове, не правя предварителни проекти. В момента се ражда идеята. Рисувам първо на коприна, след това я монтирам в рамка и се получава моята картичка. Рисувам цветя, дървета, животни, сватбени картички, картички за Коледа, за всички наши хубави празници, български празници. Това, което ме вдъхновява, е природата, цветята, пролетта, светлината. Искам да поздравя всички, които носят имена на цветя и дървета с хубавия празник Цветница. Надявам се, че моите картички ще допринесат за вашето хубаво настроение.